Как е настроението? Екстра е. Дъжда не беше случайен. Чух преди да дойда, че много силно искате да вали, да ви разхлади, така че ще ни върви по вода. Приемете го така. Честит празник, честит Байрам, за мен е удоволствие, че мога да споделям празника с вас. След толкова много години отново в Рибново. Ама сме си същите, не? Пожелавам ви да бъдете здрави и всички покрай вас, да имате много поводи да се веселите. Тук съм и аз за това. Сърдечна благодарност на кмета на Рибново, на кмета на община Гърмен също. Вашите аплодисменти за тях. И празник ще има, времето е с нас. Така че вашите бурни аплодисменти за кметовете, които искат да кажат няколко думи и да ви поздравят за празник. Уважаеми жители и гости на Рибново, най-напред да ви поздравя с празника Курбан Байрам. Честит празник на всички и пожелавам ви приятно прекарване в този хубав момент с тази прекрасна компания, както виждате пред вас. Сега искам да ви представя кмета на общината Фейми Са и новоизбрания депутат от нашата община Ахмед Вранчев. Давам думата на кмета на общината за приветствие. Благодаря. Уважаеми приятели, близки, роднини от село Рибново, уважаеми гости, и аз от свое име да ви поздравя по случай празника Курбан Байрам, да пожелая на всички вас, на вашите семейства, да бъдете живи и здрави. Искам да ви благодаря в този момент и за това, което направихте на последните избори за нас. Огромна подкрепа от цялата община, огромна подкрепа от село Рибново. Искрено и сърдечно ви благодаря за това. Вие ни давате сили да продължим да работим по същия начин, със същия устрем, със същата енергия за решаването на вашите проблеми. Благодаря ви, честит празник! Уважаеми жители и гости на село Рибново, за мен е огромно удоволствие и чест днес да бъда тук сред вас. Преди да ви поздравя по случай празника Курбан Байрам, имам една специална мисия, която трябва да изпълня в този момент. Председателят на Движението за права и свободи, господин Делян Пеевски, е изпратил поздравителен адрес за жителите на село Рибново и за жителите на община Гърмен, и аз с него голямо удоволствие ще ви го прочета. Скъпи братя и сестри мюсюлмани, обръщам се към вас в благословените дни на светлия празник Курбан Байрам. Честитя ви този голям празник и ви желая здраве, благодат и просперитет във всички начинания. В тези дни, които символизират помирението и опрощението, желая мир и разбирателство на всички вас и вашите семейства. Изразявам своята искрена благодарност за това, че заедно успяхме да постигнем много добри резултати на току-що отминалите избори и вярвам, че заедно ще успеем да работим за постигането на по-добър и по-сигурен живот за хората в Република България. Честит Курбан Байрам! С уважение, Делян Пеевски! Разбира се, няма как да използвам тази висша трибуна на гърменската общественост, защото, уважаеми приятели от село Рибново, най-високата трибуна в община Гърмен е тази в село Рибново, и точно в момента, в който ние заставаме очи в очи с вас, на свой ред, от свое име и от името на общинското ръководство на Движението за права и свободи, искам да ви поздравя по случай празника Курбан Байрам, като ви пожелавам
много здраве и берекет на вас и вашите семейства! Разбира се, искам да изразя от своя име и от името на общинското ръководство на ДПС огромна благодарност към жителите на село Рибново, към всички жители на община Гърмен за огромната подкрепа и енергия, която ни дадахте на изминалите избори. Без вашата подкрепа този успех щеше да е възможен и ние в момента гордо стоиме сред вас, защото ние винаги сме били едни от вас и винаги ще бъдем до вас. Благодаря ви за огромната подкрепа и именно от тази трибуна в село Рибново искам да уверя жителите на селото, че всичко онова, което поехме като ангажименти по време на предизборната кампания, бъдете сигурни, че заедно с кмета на населеното място, с кмета на община Гърмен и с общинските съветници от Движението за права и свободи и с подкрепата, с мощната подкрепа на парламентарната група на ДПС, ние ще изпълним всеки един ангажимент, който имаме към вас, защото вие сте наш работодател и, както казах, ние сме тръгнали от този площад и винаги ще бъдем тук при вас. Благодаря ви, честит празник!